зелени рамбуси лек. Едно време имало един цар. Царедворците често го безпокоели с молби, които били вредни за народа. Веднъж се явили при него трима царедворци с такива просби. Царът ги поканял да го придружат на разходка вън от града, по полето. Като вървелите видели един старец, който орял два чифта волове. Царят изведнъж познал селянина, който на млади години бил един от най-добрите му войници и се бил прочул с това, че във време на почивка размивал другарите си със своите остроумни приказки и шеги. Царят пристъпил към стареца и го попитал: «Е, приятелю, докъде е стига далечината?» «Само до рогата на първия чифт волове, царю честити!» «А колко станаха от 32?» «Само 12 останаха. Но трите кози все още можеш да острижеш, нали?» «Съкъл, браснач, направям го!» Царът се засмял и продължил разходката си. Когато се върнали, той се обърнал към царедворците и им казал: «Аз ще изпълня желанията ви, ако до утре отгаднете, що приказвах със стареца». Мислили царедворците, не могли да отгаднат, те решили да идат при селянина. Намерили го на полето и го запитали какво значи първият въпрос. «Ще ви го разтълкувам, ако ми дадете 100 жълтици», рекал селянинът. Дали му? «Когато бях млад, далечината стигаше за мене до там, чак зад планините. Очите ми бяха силни, аз виждах всичко, ала сега съм стар, изнемощял и далечината стига за мене до рогата на първия чип волове, защото по-нататък не виждам». «Добре», продумали болярите, «но какво значи вторият въпрос?» «И него ще ви кажа», рекал старецът. «Ала за 200 жълтици!» Царедворците се намусали, но нямало какво да правят. Дали му парите. «Царят искаше да знае колко съби имам. Понапред имах 32, а сега са ми останали само 12. «Та това било лесно за отгатване», рекли болярите. «Разтълкувай ни третия въпрос. Който е най-труден?» «Наистина е труден», отвърнал старецът. «И за по-малко 300 жълтици няма да ви го обясня». Царедворците се принудили да му наброят жълтиците. Тогава старецът се усмихнал и рекал: «По трите кози царят разбираше вас, тримата, и ме попита дали съм още хитър, за да извлека полза от вашата глупост». Тия думи на стареца засрамили царедворците. Те не помислили вече да безпокоят царя със своите молби.